Поемане. Айде, бите! Включваме. Хоп! Марти лош си застанал, Марти! Тръгвай, Боби! Досилете си позиция. До край, Боби, като си тръгнал. Айде на място. Изпълняваме, айде. Включвай навътре. С вътрешен Марти поемам топката. Това се. Кажи, Никола. Добре. Цено с удара. Браво, Боби! Тръгвай, Марти, контратака на скорост. Надбягвай. До другата страна, гледай. Отлично! Излизай, Иване. Мариан, лошо поемане, Марианче, нищо. Айде, Митко. Боби, не го пускай да се надбягва. Мариан е лошо поемане. Айде, няма нищо, играй. Боби, гледай Марти, ме остър пас. Не, ще я пресече. Марти към него ще я пресече. Айде, пас, ето цено. Боби, Чета, засилваме се отзад. не може топката да е статична и да даде да Засилваме се отзад, айде. Васко отзад, засилваме. Не играта. Айде, хоп. Влизай, бе, Васко. Давай, Василе, нагърбай се сам до край. Гледай вече. Пас. Отлично! Браво, Иване. Нищо, Марти, така е видял съдята. Нищо играй, давай. Марти далече не може да отбележиш гол. Давай, Боби, Марти. Мариан е назад. Айде, гориме. Васко тука, Васко, човека. Гледай топката. Добре. Само по-точно, Сашко. Това трябва да удобна. Марти, покажи също. Да може да играеш. Айде, затваряй, виж къде е момчето. Айде, давайте си. Ето Митко може. Добре, искай Васко. Ето Васко. Васко към нея. Васко към нея. Васко. Марти, двойно си Васко. Чак гледаш на къдой. Трябва да се вземеш. Манете хората. Мариане, покажи си там, бе. Там с дама. Браво. Тръгвай напред. Мариане, покажи си назад. Васко. Дай му да Мариан. Върни му я. Отваряй пак. Само точно, нищо. Давай. Двойно! Отлично! Двойно! Браво! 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 Виждате ли кой е двойно подан? Хлоп и край. Само на празна врата. Продължаваме да играем. Браво, Мариане! Само по-бързо, като подадеш му се показва. Защото ако е по-остро, ще изпуснеш. Играй му епнек вече! Това се стана опасно. Топката гледа Браво, Мариане! Супер! На място бързо сега. Давай спин! Айде, по въздуха, Марти. Точно така. Тръгвай. Смело. Сега мога да влизаш. Точно така. Въздуха, Боби. Горе с глава. Точно така. Няма да чакаш долу с кръче. Даш фаул. Мариане, айде ти ви да фаула. Не, Мариан, обещава. Само Митко и Отто. Мариан. Мариане, айде. Манете хората, Никола. Цено, манете по един човек. Мариане, далече. Марти. Вижте къде са там сами. Далече, остави я на Марти. Васко! Вижте къде са с гърбови сами, ще ви вкарат голове. Хвани го, бе, Васко, хвани го зад него. Васко, зад него. Браво, Йоцо. Браво. Дай си дите. Да, показвай, играй. Ама, Боби, Мариане, къде си? Браво. Мариане, там, за да може да ти я подаде. Айде, лови до край. Давай, Никола. Мариан от другата страна. Браво! Само по-мека, супер! Браво! Браво, Мариане! Браво, Мариане!
Русек, давай в трупката! Айде, виж къде е! И дай да към нея! Почета, тръгваме към трупката, не тягаме! Хващай, хората тук е сам! Хващай, Иване, браво! Влизай! Айде към Ценов, към Ценов! Айде, не, ей! Банка! Айде! Айде, Васил! Пас! Пак! Пак! Ноцов, айде! Добре, Мариана. Браво, Никола! Браво, бе! Сам! Дай до края, бори се! Елате всички без Марк. Добре ли си, Мите? Всички без Марк. Марки, играеш отзад. Отзад защитник. Банка! Няма. Да изчакай с фала, Мите. Когато си готов, даваш. Без игри. Добре, Тео, скачай на високо, Тео, не надолу. Хващай хората! Айде. Вече го Марк, Саше. Марк, това гол. Марк, Руслан, бе, виж къде ти е. Поемай, тръгвай. Смело. Марки. Тръгвай, Роско, играй, младче. Играй. Свали долу. Тео, отваряй настрани. Излете, момчета. Пас, Марти, там не се лъже. Нищо, Тео. Марти, изчакай ги двама са. Добре, бори се, айде! Тео, момчета, подайте си, а не се лъжете. Роска много си запит там, какво ще направиш? Бягай настрани. Вари го пак, Руслане. Пас! Бързо! Само точна, Марки. Точно трябва да е готов. Васко, ела, влизай, Иване. Аша ли? Да. Ето, Разрещай, Марки. пас вече. Фаул. Марти, на много голяма крачка, лесно те елиминира и после фаул. Марти, отивам до него, спирам и го чакам, нали? Марти, с ситни крачки, не се лесно да добаваме. Марти Георгиев, да се станеш там, айде има фаул. Това не бяга от стена, Сашо ще вземе топци. Марти Георгиев, елайте. Влезте вътре, Иване. Айде, Сашо. Хващаме хората. Марти, айде покажи си, бе, как ще играеш топци? Саше, лек пас, бе, Сашка. Саше, никой не ни бие, лек пас. Дай я фал на център. Марти, по-напред. Георгиев, по-напред. Тео зад гърба ти. Тео, ява три защитник. Георгиев и Филип, а Павлов. Към него. Дай му, айде. Мани му я. Айде, Тео. Роска настрани. Ето я. Отлично! Тръгвай, Руслане, сега ти. Марти пак от другата страна. Отлично! Виж гони. Абе, Марти, какво затваряш защитни отношения, бе? Браво! Марти, бягай от него, затваряш, защото той ще не се удар. Шли. Айде, отварям. Пълна пресия искам. Срещай, Марти. Всеки човек. Напред, Мишо. Давай, Роско. Ване, ти си. Върни на Сашка, отваряй на страни. Отваряй на страни. Точно така. Тръгвай, Сега всички назад. Давай, Марти, Руслан. Сега. Отлично. Играй до края. Влизаш, Марк. Роска. Браво, Марко. Добре, хората. Не бори се. Гледай, Никола. Браво, Марк. Разбираш ли ме, Руслане? Поточе, дай поточе, силно, поточе,
Дай вътре! Дай пак да пише, тя не влезе. Нищо не става, Мишо, айде. Който изкарва очи в очи. Ванка, бий ти, Ванка, бий го ти тъча! Бий ти тъча, Ванка! Ценов, към него, Ценов. Гол. Марти, ако дебнеш, трябваше да пресветиш с гърди и ще караш гол. Ама хайде. Дай го, Метео. Добре. Вари назад, Тео. Дай, взимаме. Пак. Браво. Пас. Отлично. Само точно, Руслане. Само точно. Иначе супер. Оранжи го давай назад. Хайде, наши, Иване. Пака може да става назад, не бъде. Тръгни с нея, тръгни с нея. Срещай, Хайде, Марти. пас вече. Айде, контр сега. Давай, играй. Мога да мачкаш. Браво на Марко! Браво! Браво, Марк, браво, Марк. Браво, Марко! Марк, добре. Давай. Давай сега, няма значение 5 сантиметра. Давай да играят. Пас. Айде, Гила. Браво, Иване. Ето Ценов. Ванка, айде, Ванка! Браво, Руслане! Отлично! Ето виждаш, сега се подава. Предишната ситуация си сам ще вратаря там на Айде, пълно нищо, играй. Ето с Иван, айде.